Привет на всички земляни, сънародници и живи дееспособни мъже, жени, богове и човеци. Представям ви едно мое волеизявление от жив човек със собствено име Димитър, син на баща Благой и майка Румяна, от родовете Грудливи, Залумови, Маркови и останалите неизвестни на мене велики български родове. Суверен народ, власт по Конституция, член 1, алинея 2, алинея 3. До физическото и юридическо лице господин Габриел Р. Русев, съдия от районен съд Пловдив, до Илиян Йорданов, държавен съдебен изпълнител, копие до Министерство на правосъдието, копие до Министерство на вътрешните работи, копие до общественост и медии. Волеизявление на жив човек в индивид удостоверение. Този документ е валиден на всяка територия и трябва да бъде приет като документ в съответствие с естествени, международни, извънтериториални, суверенни и други права, без ущърб за притежателя. Всички права и свободи са запазени и защитени от териториалните закони и международното право. На притежателя на този документ да се оказва помощ и всякакъв вид подкрепа. Документът е съставен под номер ДГ 02 20 25 05 26. Аз, вечно живата душа, проявена в тяло на мъж, с име Димитър от родовата линия по баща Грудлев, съм мъж от плът, кръв, кости, с дух и душа, съвест, съзнание, ум и разум. Отхвърлям, анулирам, отричам всички договори и оферти, сключени по-рано от мен, както и тези сключени по умълчание и чрез измама, с изключение на изгодните за мен. С това волеизявление снемам, отхвърлям и анулирам всички дадени от мен клетви и разтрогвам всички договори, подписани от мен, с скрита информация и знание, въвеждайки ме в заблуждение. Аз, жив мъж Димитър, живороден в Пловдив, 1982 лето, на територията на България, земята, народност българин, вечно живата божествена душа, проявена в тяло на жив човек от плът, кръв, кости, дух, съвест, съзнание, ум и разум, жив мъж, суверен, син Димитър, съм съучредител и бенефициер, изгодополучател на персоната, гражданин на физическото лице и юридическото лице, господина, правната фикция Димитър Грудлев Димитър Благоев. И аз мога да задействам от мое име и в моя полза тази персона, гражданин, физическо лице, юридическо лице, господин, правна фикция, само тогава, когато е изгодно на мен и е нужно за моя полза. Всяко движимо и недвижимо имущество, регистрирано до сега или в бъдеще на персоната, гражданин, физическото лице, юридическото лице, господина, правна фикция Грудлев Димитър Благоев, с един граждански номер, започващ с 8 и завършващ на 8, принадлежи на мен, жив и свободен човек, суверен мъж, не се нуждае от вашето опекунство върху мен, моето здраве, моето семейство, моето имущество, всички мои активи. Творецът ме е надарил по право всичко при моето раждане. Творецът дарява на всички при раждането ресурси и земя, разпределени поравно. Властта, дадена ми от Твореца, упражнявам непосредствено по нравственост, съвест, с чест, достоинство, доблест и справедливост, чрез заповеди по въпросите, касаещи моите неотменни права и свободи по рождение, както и свързани с правата и свободите на моето семейство. Заповедите, дадени от мен, се изпълняват незабавно от физически и юридически лица, фирми, корпорации, държавни органи и други подобни правни образования и фикции. При неизпълнението им ми се дължи компенсация за нанесените загуби от всякакъв характер, за най-скъпия и невъзстановим ресурс времето, в размер на сума, определена от мен в зависимост от дадения момент и степента на инфлацията, и с минимална стойност 1 грам 24 каратово злато на минута, дължимо от момента на възникването на събитието. Оставям за себе си правото да
променям единицата за обезвъзмездяване за 1 минута време. Известявам, че за да се изисква предоставянето на лична карта от мен, удостоверяваща персоната Грудлев Димитър Благоев, е нужно да ми бъде предоставен документ за боравене с лични данни от длъжностното лице, служебното лице, което изисква лична карта. За нанесените загуби от всякакъв характер, за най-скъпия и невъзстановим ресурс времето, в размер на сума определена от мен в зависимост от дадения момент и степента на инфлацията и с минимална стойност 1 грам 24 каратово злато на минута, дължимо от момента на възникване на събитието. Оставям за себе си правото да променям единицата за обезвъзмездяване за 1 минута време. Служебното лице, което иска лична карта за проверка, няма право да я взема или предоставя на трети лица или друга страна. Взаимоотношенията с частни организации се уреждат по силата на офертно-акцептните отношения и договорното право е единственият закон. Аз, жив човек, мъж Димитър, известявам, че ще използвам за идентификация мой авторски документ с авторски автограф или пръстов отпечатък от палеца на дясната ми ръка. Те са мой авторски идентификатор и служат за самоидентификация и моя интелектуална собственост, както и тази на личната карта. Забранявам използването на мои лични данни, моето изображение, плодовете на моя труд, а също и всички данни, пряко или косвено касаещи мен и живота, здравето ми, без изричното ми писмено разрешение. Известявам, че частните корпорации нямат право да заместват държавата, да притежават репресивни органи на държавната власт и да изискват каквото и да е подчинение от мен без подписване на осъзнат договор от двете страни. Аз мога да използвам това волеизявление винаги и на всички места, където и когато ми е нужно. Даденото волеизявление е съставено, написано и автографирано собственоръчно от мен и също е моя интелектуална собственост, както е и моят автограф. Забранявам копирането и обработката на данните без моето съгласие, а също така и принуждаването да давам към даване на такова съгласие. Право на тълкуване на даденото волеизявление остава само за автора. За мен вечно живата душа, проявена в тяло на жив човек, мъж Димитър. Нищо от написаното в настоящото волеизявление не може да бъде използвано срещу мен на моето минало, настояще и бъдеще. Притежавам неотменни божествени свободи. Съучредител и бенефициар съм на правната фикция Грудлев Димитър Благоев с единен граждански номер, започваш с 8 и завършваш на 8. За всяко посегателство или негативно действие срещу мен и моето семейство, приятели, както и всички божествени души са в сила вселенските космически конни. Настоящото волеизявление, освен в писмен вид, е публикувано официално с свободен достъп в видеоплатформи и социалните мрежи. Настоящото волеизявление е за да послужи на мен пред всички организации, корпорации, юридически лица, физически лица, длъжностни и служебни лица. Уведомен един, уведомени всички. Всички права и свободи запазени. Волеизявлението е официално и ретроактивно. Настоящото волеизявление написах днес, 2025 лето, май 26. Аз вечно живата божествена душа, проявена в тяло на жив човек, мъж Димитър.